Здравейте отново. Вчера лидерът на БСП Корнелия Нинова поиска вот на доверие от партията си заради изборната загуба и го получи. Подкрепи целия национален съвет без нито един глас против. И все пак въпросът остава. Защо БСП загуби изборите? Мой гост сега е Весела Лечева, която е член на изпълнителното бюро на Левицата. Здравейте, госпожо Лечева. Добро утро. Радвам се да ви видя в нашото студио. Неочакван ли за вас беше този ход от страна на Корнелия Нинова да поиска вот на доверие от всички вас? Или се знаеше, че ще го направи? Вижте, това наистина е една дълго отлагана практика и забравена практика, бих могла да кажа, в политическия живот в България и по-конкретно в БСП. И затова като че ли беше неочакван за всички нас. Но време е да бъдем в крак с европейската практика, как се поема отговорност по отношение, когато загубиш едни избори. Вие защо дадахте кредит на доверие на госпожа Нинова? Ами, очевиден е фактът, че само за една година БСП успя да спечели доверие на близо милион граждани и няма как да не отречем този успех за БСП. Така че кредита на доверие е изключително важен за следващите няколко години напред за БСП, с оглед на това, че тренда е правилен, посоката е правилна. Въпросът е да устоим и да защитим интересите на тези милион граждани и разбира се да увеличим нашата подкрепа. Ако трябва се на единствена дума да определите каква е Корнелия Нинова като лидер на БСП, коя ще е тази дума? И силен, и смел. Силна. И смела. И смела. Добре, не всички обаче в БСП смятат като вас. А нека да чуем за минута какво каза вчера дългогодишния депутат на Българската социалистическа партия Георги Божинов. Не можеш да кажеш, че си независим лидер, когато хората знаят, че има зависимости в миналото. Тя или е победила на изборите, или ги е загубила. След загубата следва достойно поведение. Така, беше кратко. Не може, казва той, да кажеш, че си независим лидер, когато си имал зависимости в миналото. И не може, когато си загубил, да кажеш, че е победа. Хайде първото, за зависимостите в миналото. Какви зависимости има госпожа Нинова в миналото? Аз лично не мога да разбера тези интерпретации на нашите колеги. Каквито и внушения и съмнения да имал по отношение на действията и дейността на нашия председател в миналото, Корнелия беше достатъчно ясна и категорична за всички онези съмнения, които се внушаваха, за да ги разсее. По отношение на това дали сме загубили и спечелили изборите, никой не иска да опровергава факта, че сме загубили тези избори. Но никой и не отрича огромния успех, който има БСП само за една година. Спомня ли си някой точно преди една година, къде беше БСП и как спрягаха, че БСП едва ли ще се вдигне някога? В момента БСП показа, че е единствената възможна алтернатива на това управление, на предишното управление и една истинска опозиция. Ние бяхме преди опозиция, която никой не чуваше. В момента БСП доказа, че е една единствена опозиция на това управление. Колкото до вътрешната опозиция, тази в БСП, ярък изразител на тази вътрешна опозиция е именно господин Георги Божинов. Колко силна е тя, госпожо Лечева? Да, това ще я да ви питам. Колко силна е тази вътрешна опозиция в БСП? Както виждате, вота на доверие беше спечелен на нула, така че почти нямаме вътрешна опозиция. Никой не опровергава успехите на БСП. Понеже и сме в страната, срещаме се с наши членове, с структури, всички хора са в един различен подем, с въодушевление посрещат всички нови промени, които има в БСП. Така че посоката е правилна и всички не подкрепят. Защо загубихте изборите? ГЕРБ би с повече от 5%, социолозите до последно ви даваха на кантар, но всъщност 5%. Трябва да признаете, че не са си никакъв кантар, това си е. Вярно е, че не ни достигнаха силите. Имахме и доста грешки в кампанията. Кои са те? Не можем да ги отречеме. Някои от грешките, които бяха посочени, примерно една от основните грешки, че подценихме административния натиск, който оказаха ГЕРБ, който е на
разбира се, порочна практика, корпоративния вод. Какъв административен натиск оказват ГЕРБ в режим на служебно правителство, което смени 20 областни управители? Факт е, че основен работодател в България все още администрацията. Значи администрацията беше сменена от Огнян Герджиков и президента Радев, който е избран с листата на БСП преди няколко месеца. Няма как да има административен натиск във вреда на БСП, съжалявам, но все пак да си казваме нещата такива, каквито са. Факт е, че все още основни работодатели са онези фирми, които разчитат на обществени поръчки. Това няма как да бъде и доказано, но все пак основните работни места се дават от нашата администрация. Затова и това беше и подценено. Това много хора се страхуваха да изявят своето решение и мнение за кого ще гласуват. Това е, не съм усетила да има някакъв страх, госпожо Лечева, у хората, поне на тези избори. Да, може би. Вие сигурно не сте го усетили тук от студиото, но в малките градове и особено в малките населени места все още съществува и битува страха в гражданите. И това пак казвам, че е изключително порочна практика. Също за закупения вод. Но това са все теми, които те първа ще трябва да... Не, тежестта на купения вод не беше сериозна. Това също не ми се струва основателна причина. Имате един млад колега в изпълнителното бюро на БСП. Той се нарича Крум Зарков и си направи една шега, че е закъснял за телевизионно студио, защото с друга група Ченгета от ДС, цитирам неговата смешка, е кроял планове как да измъчат нечий дядо. Смешна ли ви беше смешката на господин Зарков? Не, в никакъв случай, разбира се, и не може да получи никаква подкрепа едно такова изказване. А казахте ли му това очи в очи, че не ви е смешно? Разбира се, доста непремерени приказки имаше, не бяха ясни и конкретни нашите послания. Факт е, че не успяхме да спечелим доверието на мнозинството граждани, но нека да видим изборните резултати. Поне 2/3 от хората, които гласуваха за промяна. Така че те, че не видяха промяната единствено в нашата политическа сила, даде шанс да спечели все пак статуквото. Само ми е интересно, за Крум Зарков, уверени... С Крум Зарков разговаряхте ли след тази налепа негова шега, така както сме я разговаряте, очи в очи? Разбира се, ние бяхме и обсъждахме... Да, защо сте членове на изпълнителното бюро? Разговори бяха проведени сред членовете на изпълнителното бюро. Какво му казахте на младия Крум Зарков? Нека да не внушаваме, че все пак това беше една неволно изпусната реплика. Той много пъти след това се извини за тази си реплика. Един млад човек не бива да бъде препъван още в първите му години. Той се е вземал урок и поука от грешката. Така че съм сигурна, че той няма да допусне подобна грешка. Но грешка ли беше това, което изрече Корнелия Нинова, макар че ви обясних, че това е извадено от контекста? Факт, да, наистина контекстът е различен, но за това какво ни отнела демокрацията? Особено на финала на кампанията, това действително беше извадено от контекста. Обърна везните. В крайна сметка много хора се почувстваха ограбени от този дълъг преход. Да, ако беше тя казала преход, нямаше да има проблем. Но демокрация вече, конотацията на думата е друга. Доста нелогично ми звучи да бъде вменено на една партия като БСП, че е недемократична. За мен единствената демократична партия, това е БСП. Самия факт, че ние променихме устава, махнахме дълго така до животните мандати на нашите депутати. Направихме така, че председател да се избира от цялата партия, а не само от Конгрес. Това са все едни демократични промени. Най-демократичната партия, това БСП, и да се вменява, че БСП не е демократична, просто не отговаря на истината. Добре, това е удобно, но не е вярно. Но пък загубихте, казвам, с повече от 5%, това не е малко. Поглед към бъдещето, предстои интересни седмици, в които ще се конструира новия редовен български кабинет. Да чуем само за минута предложението, което направи преди дни един от лидерите на Обединените патриоти, Валери Симеонов, за бъдещо коалиционно управление. Аз предлагам да се направи едно правителство, което да бъде определено основно от двете най-големи партии, от БСП и ГЕРБ, които спечелиха в най-голяма степен доверието на избирателя. Готови сме да бъдем посредници, готови сме да съдействаме по всячески начин. Не в името на това да участваме и ние,
а просто да се направи едно стабилно, да се формира едно стабилно управление, което да управлява България 4 години, да даде стабилност и сигурност на българските граждани. Ето, използвам вашия ефир да ги призова да потиснат своето его и да седнат на масата на преговорите, защото аз се убедих в последните 2 години, че само с търсенето на общото и с обединението може да се постигат целите, които сме поставили. Ще потиснете ли егото си? Ще се съберете ли заедно с ГЕРБ в името на бъдещето на България, на стабилността на България? Вижте, в политиката има и принципи. Но това, което мога да кажа, все пак ГЕРБ предизвикаха тези избори, ГЕРБ предизвикаха и тази политическа криза с оглед да търсят стабилното управление и за по-нататъчната си тяхна политика. Нека да го намерят това стабилно управление. Има достатъчно възможности, така че нека да заповядат и да направят това, което обещаваха в кампанията. Вие сте пас. Това е тяхна отговорност. Разбира се, нашата позиция и ролята, която ни отредиха българските избиратели, да бъдем алтернатива опозиция. Казахте ми преди минути, че Корнелия Нинова е силна. Ако трябва с една дума да определите лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, той какъв е? Егоист. Добре. Това беше Весела Лечева, член изпълнителното бюро на БСП. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете и след рекламите.